хладилник, фризер и ледогенератор. Всичко в едно и на всичкото отгоре можеш да го носиш където пожелаеш и с размерите на куфър. Остани до края, за да ти разкажа защо това е толкова иновативен продукт и как едновременно можеш да имаш месо, как едновременно можеш да имаш сладолед и лед в най-горещите дни. Днес ще си говорим за портативния хладилник, фризер и ледогенератор на EcoFlow. Отново иновация на тая перфектна марка. Първият такъв портативен хладилник, който може да стане и фризер, и на всичкото отгоре. За трети път го казвам, за да не го забравите, има и ледогенератора. Сега, още в началото, ще ви покажа какво ще направим. Пускам го, отваряме частта за ледогенератора и наливам вода, за да ви покажа за колко време се правят ледчетата. Събира горе-долу около 1 литър. Разбира се, не забравяме да ползваме невероятно удобното приложение на EcoFlow, с което можем да контролираме целият продукт само от телефона си. И натискаме, ето виждате приложението, имаме двата сектора и натискаме Make Ice. Избираме малки или големи купчета, сега ще сложа малки и натискаме Start. Пускаме таймер, за да видим за колко време ще направи ледчетата. Както видяхте, работим от батерия. Не е включено никъде в захранването. В момента сме на 26%. Ще видим колко процента батерия ще изхъби правенето на ледчета. Разбира се, освен ледогенератора, който е страхотен, все пак имаме и основата на продукта, а именно хладилника. Тук имаме разделен на две части хладилник. След като вдигнем преградата, имаме много удобно място в капака, за да я приберем. Виждате? Вече цялото място е отредено за хладилник. Тук имаме една зона и в приложението ни отделя само една зона, в която може да контролираме от минус 25 до 10 градуса. Отдолу дори имаме напомняне дали ще държим плодове, зеленчуци или месо. От EcoFlow са ни казали, ето, ако искаш да са плодове, от минус 1 до минус 15. Ако искаш месо, минус 23, минус 18. Та, имаме много удобно поставяне, той вече е студен. Нещо, което също казват от EcoFlow е, че това е продукта и хладилника с едно от най-бързите изстудявания в света. Все още сме от батерия, в момента сме на 25 градуса и ни пише, че след 10 минути ще са готови ледените купчета. Имаме много удобни светлинки от двете страни, за да може, ако е тъмно, ако е вечер, ако е нощ, да имате много удобни светлинки, с които да видите в хладилник. Много удобна кошничка, в която може да сложите плодове, зеленчуци. На батерията, която се продава отделно, може да издържи до 4 часа, като може и повече или по-малко, зависимост от температурата, на която изстудявате. Дали ползвате частта с ледогенератора, дали ползвате отделно фризер, отделно хладилник и на колко градуса искате да е, съответно много зависи от външната температура. Така, може да захранвате на 12 волта, като ако захранвате от запалка на кола от 12 волта, ледогенераторът няма да работи. Може да захранвате директно към електрическата мрежа на 220 волта. Може да захранвате и на батерията, която след малко ще извадя, защото все пак в момента правим лед директно и само от нея. Вътре не трябва да забравя да ви кажа, че има 38 литра вместимост. Тоест това е достатъчно храна, напитки, провизии, които могат да издържат на едно средно семейство за до 2-3 дни. В момента, в който кажете, аз не искам да е само хладилник, искам да имам и фризер, искам да имам нещо замързено, вадите стената, която много удобно е прибрана в капака, слайдвате я, вече машинката знае, че има по средата нещо, знае, че ги разделя и на един сектор си гасите температурата, колкото пожелаете. Ето, минус 20 и минус 6. Има много удобни дръжки, които могат и да се махат. Можеш да го носиш с тях, но може и да ги махнеш, ако имаш нужда да го монтираш някъде статично в, примерно, яхта, лодка или каравана, а и отгоре е много стабилен, може да седнете, да стъпите върху него или да сложите временно друг продукт отгоре и няма да му стане нищо. Също така е устойчив на дъжд, няма проблем да го оставите навън, няма да му се случи нищо, ако го намокри вода. Разбира се, не трябва да го потапяте във вода, защото тогава не е окей. Пише, че след 8, 7, 6, 5, 4 нашите купчета ще бъдат готови. Чакаме бип. Разбира се, нека видим за колко време са готови и гледаме колко време ни е трябвало за да завършим ледчетата. 12 минути и 7, 8, 10 секунди. Айде сега да видим тези ледчета стават ли или не стават.
Първо, преди да натиснем Push, ето тук има за детач на ледчетата, за да може да ги отдели. Можем да го направим от тук, можем да го направим и през приложението. Ето, и нашите ледчета са готови. Перфектни 18 броя ледчета за 12 минути. Спирам го. Трябваха ни 15%, за да направим ледчета и да изстудим хладилника. По принцип, стандартно трябват някъде около 10% за едни ледчета, така че може да направите 180 ледчета с една батерия. А като казах батерия, вече мога да го изключа и да ви покажа какво всъщност захранва това прекрасно куфарче, което може да прави чудеса. Бъркам отзаде и ви показвам ето това нещо. Това е батерията на EcoFlow, която се продава отделно, която може да се захранва през USB-C или да захранва USB-C 100 вата, т.е. може да храните и голям MacBook от нея. Имате, разбира се, тук индикатор да ви покаже колко процента е заредена. Както знаете, ние в момента сме на малко проценти, за това сочи една чертичка. Спокойно може да сложите отзаде батерията и да храните с нея 4 часа този фризер, хладилник и айсмейкър. Така, да повторя отново начините, по които може да го захранвате. Първо, само на батерия. Второ, можете през електрическата мрежа да го включите на 220 волта и да захранвате хладилничето. Можете да го включите към запалка за кола на 12 волта, но тогава айсмейкъра не работи. Можете и през слънчев панел. Показал съм ви видео за слънчевите панели на EcoFlow. Невероятно изобретение, много е добро. Аз лично ги ползвам и слагате ги където пожелаете, на покрива на вашата каравана, до палатката ви, където искате, на яхтата ви и може да захраните почти без да спирате от него, ако имате батерия вътре. И сега, вие си казвате, добре, ти Йордане тук си го напълнил с някаква вода, с някакви ледчета и какво трябва да го обърна целия, за да го източа? Не. EcoFlow са помислили за това. Размествам малко. Ми забравих да ви покажа нещо. EcoFlow са ни дали и черпаче, за да можем ледчетата си така да ги взимаме с черпача, не с ръка. Връщам се и на оттичането. Добре, след като тук сме направили ледчетата, как за Бога го оттичаш това нещо? Сега ви показвам. Взимаме една бутилка, отваряме ето тук и вижте колко удобно място има за тръбичка. Тази тръбичка я вадим и цялата вода се изтича в бутилката. Също нещо има от другата страна за хладилната част, за да може, ако нещо се разпилее, ако нещо не е в най-красивия си вид и трябва да оттече, да може да го пуснете на свобода. Преди да приключим, искам да ви напомня да ползвате кода DICETUBE за отстъпка за поръчки от сайта на DICE.BG. Преди да си направите поръчката, преди да завършите поръчката, въведете кода DICE-TUBE, тук ще го изпишем, и вижте колко процента отстъпка на кои продукти ще имате. След това ми напишете на лично съобщение какво сте си купили и с каква отстъпка. И за финал, ако искате да ви е хладно, ако искате да имате сладоледче навсякъде, ако искате да имате лед, това е продукта за вас. Наистина е много добра изработка, много хубаво направен, както и всички други продукти на EcoFlow. Видяхте как прави лед, аз лично съм изумен, винаги съм искал да имам ледогенератор вкъщи, ето това е начина, а и не само вкъщи, вече можеш да го правиш и навън. Чао от мен, до следващото видео и ми кажете в коментарите какво искате да ви покажа от сайта на DICE.BG.